Здравейте, момчета, момичета, пичове и мацки. Аз съм геймърът Стоян и това е видео на Майнкрафт. И честит Великден на всички, да сте станали лебораци и да сте яли яйца и кузнаци. Да се римува. Найс. И днеска ще... Тъпи, чуто. Кажи, с кой снимаш, бе? С Веско геймърът. Или геймърът Веско. Веско геймърът. Линк долу в описанието за моя канал. О, ще се постаря да сложа. А? Ще се постаря да сложа. Виж, бе. О, мама ти. Виж къде съм. Веско на мен в пещера. Аз летя. Виж, Сега ще пробя пещерата. виж, че летя. Имаме си пещера. Найс. Ела да виж, че Чакай ли, бе? Ела. Чай. Пак трябва да взема. Майде, бе. Ето. Аз съм тя. Хак. А? Хак. И ще направим половината също в този епизод. Сега да ми стигне времето. И това не е епизод, а клип. Клип. Опа. А можем да направим епизоди, ако искаш. Аз какво ще правя? Да, браво. Оп. Биче, колко полезно бразвата. Но не ви знам хора, но вие можете да правите това. Ако ми имаме, аз първо да отсека брадите. Да отсека дървото, да му направя други работи по-важни. Оп, готово. Окей, дай да започвам. Аз съм тук, бе. Опа. Искам да направя брадва и меч. Меч. От къде е дърво, бе? А? Къде е дърво? От едно дърво изхапал. Къде е дърво? От едно дърво. Вау. Ой. Къде? О, че много бия прасенци. Ела, бе. Игрух. Пашалка. Игрух. Искам да ти покажа едно нещо. Какво искаш да... И той има нов телефон. Човечко знаят. Май. И виж, виж. Да какво ми нов канал, щом да ми съставянето и телефон. Украл. О. Айже! Иска да има месо или ко? Не искам месо. Тогава си купи. Тогава си намери морков. Виж, бе. Всичко си за мене. Дори пък ще имам друг скин, може би. Не знам хора. Скин. Вау. Скин. Сега скин. Знаеш колко мога говоря? То... Ама. Като скачваш. Опа. Добре, че скачаш. Сега. Ти не знаеш ли? Обстай. Да, нормално. Ти взе ли твоя чест там? Кой? Господи, чест. Работилницата. Не. Слушай, аз сега трябва да правя по-много. Право. Майче знам къде е. Вземи. Игрух. Може едно пръстен. Аз напръсна тъпках според мен, човек. Ето го. Кръстни кейбъла. Аз съм на български между. Малко за наячийска маса. Смешно. Да, много смешно. Паднах. Колко голям нуб съм, ме каже. Това е някаква мина, човек, аз не тук ще скопам мини. Аз ако успея да вижда нещо, да не е къща. то пък и то лут ли? Аз също мога, аз не мога да се опадя. Аз мога. Закони подземна къща на малка мачите вали има грамотевици. Надявам се да не се чуят някакво. Чуко пък толкова. Добре, къде е в крафтинг тейбъл? Мене. Не стига. Тъй. Аз какво да се направя? Ами, когато решиш да направиш едни купчета,
Ама е това почва да строим къщата. Ай, ще направим. О, овца! Овца, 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 овца. Просто къс, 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 къс. Аз копам, аз копам. Ей, Ай, аз да почвам. почвам да правя къщата. Дъбови дъски. Не там бе. Окей. Ама ще караш да окипя с дървната брат. Къща на дърво ли ще бъде? Не, аз просто се разчиствам пътя. Къде ще бъде? От земята искаш? От водата. Това пък. Аз не мога да правя къща. Има хора, които го могат, ама аз не го мога. Днес, например, своя разчистя тези клони, докъде аз съм започнал. Ето, Къде? ето тези лицата. Окей. Започва да ги чисти, защото сами трябва да къщат. Трябва да е широка с 6 купчета. Мисля, че е добре. С 6 купчета. За начало ли? А не, по-скоро да тук. От тук. Добре. Оба. А после ще го щупя. Мамка му. Ти знаеш ли нещо? Кога счупиш дървото, листата се чупят сами. Не, това е го няма. Има го. Не. Да. Не. Има го е. Не е вярно. Вярно е. От кога? Ама това по-старата версия го имаш даже. Ай, направи го тогава. Опа. Значи бавно. Нямам брадва. Ето, щупи ли го? Еми, ето виж. Широка къща. Не, много е малко. Добре, мисля, че кайф по-горе. Не, до това трябва да е. Не, там. Аре, хоп. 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 Нуп. Нуп клива. Ами аз чупя. Да нямам прозорци тук. Остава съм мамка му. Как да направим така, че да не убият по случайно? Така. Хоп. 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 И, майка ти. Докато не са излизали зомбите, изплават такива глупости. Малки. Сега ще чупим пръста. Чакай малко. Готово. Давай, газ. Така се направи лопата. Виж колко бързо строя. Стига, бе. Хъбиш купчета. Хъбиш купчета. Изкакай. Голям си идиот. От тебе. Няма къде да вляза. Ето. Ето, игра си те къде не, бе. Какво да направя? Да направим врата. Всеки е сам за себе си. Това е мой сервер, мога да изгоня, когато поискам. Дай, киква има. Аз това скоро ще приключваме с видеото, защото съдите се тъмва и няма. Костане. Мога да даря. Паяк, явно. Не, паяк, я ще продължава да ме гони. Май се. Опрей го там. Аз го правих. Окей, хайде. Какво да правим си? Пак бърка. Дай Дай сега да направим къщата.
Ние даже да направим цялата къща, колкото половината. Имаш достатъчно дърво. И тук не го запълвай да имаме светлина. Ще стане някъде прозорци, когато стане по-големи. Трябва да се помъжнява пак. Не, значи трябва да направя дърво. Колко да не имаш, бе? Но, Ела, тамата. Е така, пичове. Дъжд. И така, момчета и момичета, пичове и мацки. Това е всичко за този клип. Да не се ви хареса, го така лайк, абонирайте се и коментирайте. линк до описанието на моя канал.